Пипо и златното мляко. В едно малко италианско селце, разположено сред зелени хълмове, където маслиновите дървета танцуваха на вятъра, живееше едно момче на име Пипо. Пипо беше известно с две неща – неговата сръчност в игрите и склонността му да украсява истината. Всички го наричаха Пипо лъжливото момче, макар че никой не му казваше това в лицето. Един ден Пипо се разхождаше по селския площад, когато видя красив кош с червени ябълки, поставен на сергията на сеньор Джовани, възрастен човек, който винаги разказваше мъдри истории на децата. Пипо страшно обичаше ябълки, но нямаше пари да си купи дори една. Ако си взема само една, никой няма да забележи, помисли си той. И точно така направи. Взе най-голямата ябълка и се измъкна зад сергията, но сеньор Джовани видя всичко. Вместо да извика Пипо, старецът реши да изчака. На следващия ден Пипо отново мина през площада. Сеньор Джовани го спря с усмивка. „Пипо, искам да ти покажа нещо в градината ми. Ела с мен!“ Любопитен, Пипо последва стареца до неговата къща, където в двора стоеше една снежно-бяла коза. Но това не беше обикновена коза. Очите й блестяха като звезди. „Това е коза, която дава златно мляко“, каза Джовани. „Ако се грижиш добре за нея, ще стане твоя.“ Пипо беше изумен. Толкова злато, толкова богатство! Без да се замисли, той обеща да се грижи за козата и я отведе вкъщи. На следващия ден, когато Пипо разказа на приятелите си за златното мляко, всички искаха да го видят, но когато опита да издои козата, млякото беше обикновено бяло като сняг. „Но ти каза, че е златно!“ възкликнаха децата. „Сигурно днес не е в настроение“, измъкна се Пипо, но децата вече се съмняваха в думите му. Скоро цялото село започна да говори, че Пипо пак е излъгал. Срамът го притисна и той реши да върне козата на сеньор Джовани. Когато Пипо върна козата, сеньор Джовани го посрещна спокойно. „Виждаш ли, Пипо, златното мляко е като истината. То е рядко и ценно. Но ако хората не вярват в думите ти, каквото и да им покажеш, те ще се съмняват. Лъжата може да ти донесе кратка радост, но в дългосрочен план ти носи само неприятности.“ Пипо наведе глава. Разбра, че думите на Джовани са истина. „Обещавам, че повече няма да лъжа“, каза той. И от този ден нататък Пипо започна да спечелва доверието на селяните с честност и добри постъпки. А сеньор Джовани продължи да го учи на важните уроци на живота. Лъжата може да изглежда лесен път към това, което искаме, но истината е тази, която отваря сърца и създава трайно доверие. Така Пипо научи, че честността е най-ценният дар, който човек може да даде на другите.